Думите са прекрасни, които ги използвахте. Но това са само думи. Това са понятия. А тези понятия са представи, които все още не са наситени от вас със съдържание. И затова вие ги насищате с очакване. А там вече е опасната зона. Опасната зона, в която ти можеш да се противопоставиш, да се срещнеш, да се сблъскаш със своето разочарование. Което в крайна сметка е също една представа. За какво става въпрос всъщност? Къде остава базата на твоята компетентност? Там, където ти инвестираш в представи и в очаквания. И там, където инвестираш в обратната връзка, респективно разочарование или не. Но това всичко е много имагинерно. Това не е това, което е. А какво е? Какво е това, което е? А човек много лесно попада в капана на субективността на неговото мнение. И когато мнението те е ангажирало до такава степен, че ти да бъдеш зависим от него, то каква свобода имаш да погледнеш отвъд ограничението на твоето мнение? Ето по този въпрос е хубаво човек да помисли. Така, нека да се опитате, или просто се опитайте, да се дистанцирате от тази обвързаност, от тази зависимост на вашето мнение. Или от това мнение. Това е също един вид ограничение. И аз питам, кога ще си дадете свободата? Или ще си разрешите свободата? Да не бъдете зависими от ограничеността на вашето мнение. Ето един въпрос, с който си струва човек да се конфронтира. Защото кой решава, кой определя качеството на твоето мнение? Кой го определя?
Кой фактор определя качеството на твоето мнение? И въобще твоето мнение? Ние сами казвам. Вие сами? Да. Доста неопределено определение. Ние сами. Човек може да говори само за себе си. Аз сам. Не е ли по-добре така? По-точно е. Но кой е този аз сам? Това е личността ти. И това е най-голямата зависимост, в която човек живее. Зависимостта от собствената му личност. Това слугуване е най-тежкото в тази човешка кожа. Нито едно робство, нито една диктатура не могат да се сравнат. Нито една тирания не могат да се сравнат с това робство. С това слугуване. Тази зависимост. Тази безкрайна зависимост. В състояние ли сте да прозрете това, което ви казвам? Искате ли го? Има една хубава българска приказка, която казва, доста често истината боли. И затова хората предпочитат с други неща да се занимават, вместо с нещата, които им предизвикват някои неприятни усещания. Общуването с истината може да бъде и болезнено. И всъщност това е истината, която мъчи всеки човек. Зависимостта, в която живее от неговата личност. Според вас, е ли това така или не? Или може би греша? Ама вие сте страшни. Не казвате нито да, нито не. Да има някаква реакция. Или ръкопляскайте, или му свиркайте.